Демона, Marshall G12 2000, любимия ми свивател и той е 50-ватови модел сега. И два кабинета, прав кабинет, 1960B с китайски Vintage 30 и 1960AV с английски въртки, той е наклонен. За съжаление нямам два прави или два наклонени да ги сравним. Сега бе кабинета. Кабинета ми харесва повече, не между А и Б, а между английските и тия. И двата са готини, но английските нямат тия цвърчащи високи. Просто... Deep Shift Lead 2. Лидите но с гейм до края
B-кабинета. A cabineta.